Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. Сега ще си говорим с Боян Анов за пътешествие към щастието. Здравей, Боян! Добре дошъл! Здравей, Боян! Благодаря за поканата. Радвам се, че ни гостуваш. Аз също. В тази тема, която формулирахме с теб, пътешествие към щастието, въведи в нея. Пътешествие към щастието е една идея, която започнах да реализирам преди известно време. И тя е свързана с моята визия за това как щастието се достига в живота, в модерния живот. Защото в различните епохи, в различните времена живота на човека е много различен и той се справя с различни трудности и проблеми. Затова днес начинът, по който го започнах, е с развитието на човека. И разделих живота на човека на различни аспекти. Различни аспекти, с които всеки един от нас се трябва да развива, които трябва да трупа познания и опит да става по-добър, за да може да се чувства и по-добре. Тоест, идеята за пътешествие към щастието е една по-практична идея в живота. Включва се и духовния смисъл на щастието, но и моята идея е да е по-практично, по-насочено към модерния живот на хората, за да може да е по-полезно, а не абстрактно, както е в повечето духовни учения. И кои са аспектите? Ами, аспектите, както и в моя сайт съм ги разделил, но най-общо казано, те са на физическо здраве, отношенията между хората, финансовото изобилие в живота на човек, семейството, което пак влиза в отношението на малко по-отделен, нещото е малко по-специфично, планетата, как ние всъщност се чувстваме в обществото и в света, в който живеем. Пътешествията също са важен аспект. Духовно развитие, естествено, и личностно развитие. Горе-долу това са аспектите. Може би съм пропуснал някой. Но всеки един от тези аспекти в една или друга степен е важен за човека. За някои едни аспекти са по-важни, а за други са по-малко важни. И това е, аз мисля, че условно. Някои са наистина важни за всички, други зависят. Но идеята е, и в сайта и всичко, което правя, е хората да разберат важността на всички аспекти и да погледнат на живота по един цялостен начин. Защото това, което забелязвам в живота на хората и това, което не им достига, да достигнат до по-голямо удовлетворение в живота си, повече щастливи мигове, е това, че те се съсредоточават в един, два, най-много три аспекта от живота си и развиват тях, но другите ги оставят. Нали, има много примери за това нещо и така се получава дисбаланс в живота. Затова и говорим за всъщност и за търсене на баланс. И това всъщност кой аспект в даден момент трябва и е най-добре да развива даден човек, зависи наистина много от самия него, как се е развивал преди това, от вътрешното му усещане за живота и желание и така нататък. Много е условно. Но идеята ми е наистина да помогна хората да се развиват във всеки един аспект и да започнат да гледат цялостно на живота. И в този смисъл, както примерно един пример за това би бил често срещан в нашето общество, хора, които търсят и се стремят към материалното или просто, нали, в този аспект на финанси и пари и гонят материалното и се развиват, развивайки се, стигат доста далеч някои от тях, но за сметка на това пък други аспекти, които са много важни за удовлетворението на всеки един от нас, страдат. И често тези хора губят здравето си по този път,
губят отношенията си, близките си, семейството си, нямат време за себе си, нямат време да пътешестват, да познават света. И това влияе на качеството им на живот. Тоест, те може да са се развили в този аспект, който сега се идеализира прекалено много, защото аз наистина смятам, че това е важен и не трябва да се отхвърля, но тази идеализация и прекаленния фокус върху него, според мен, наистина са прекалени и хората трябва да гледат и на други аспекти. Но също така има и хора, които тотално го отричат и не искат да се развиват в него, и затова всеки трябва да погледне кой аспект всъщност, къде изостава и къде има нужда от развитие, за да балансира живота си и по този начин да пътешества към щастието. Да, доколкото разбирам пътешествието към щастието, защото трябва карта... То е едно истинско пътешествие. Да, добър вътрешен водач. Изобщо трябва да се подготви човек за това пътешествие. Абсолютно, трябва да се подготви. Наистина трябва да се замисли върху живота си и да стане по-съзнателен за него. Как се е развивал той до сега и защо? И как може той да се развива за напред, за да бъде това пътешествие по-удовлетворяващо? Не казвам лесно, защото определено не е лесно и развитието винаги е свързано с трудности и излизане от зоната на комфорт. И може би за това толкова хора им е трудно да се развиват и усещат и с един застой, в който еднообразието на ежедневието и достига се до някаква зона на комфорт, от която трудно излизат хората, защото развитието в който е един друг аспект, би означавало това да отидеш на някъде, където човек не е добър, където няма познание, няма опит. И това за всъщност доста от хората ги спира. А ти докъде си стигнал в пътешествие? Ами аз наистина опитвам се да се развивам във всеки един аспект. И аз това, което забелязах в моя живот, е интересно, че наблягах на едни аспекти и то се усещаше се. Живота ми показваше кога трябва да спра да се развивам в даден аспект и да мина на друг. Защото всички тези аспекти са изключително взаимообвързани. Нали, като един пример бих дал, нали, аз съм човек, който тръгва да се развива и в здравето, иска да се храни по-здравословно, да живее по-здравословно, но стига до един момент, в който примерно за това му трябва повече средства от тези, които разполага в момента. И аз достигнах до един такъв момент и видях, че не мога да се развия повече в аспекта здраве, докато не се върна и не отида на аспекта, който е свързан с финансовото изобилие и да използвам знанията и уменията си, за да увелича този аспект. И затова и започнах всъщност пътешествие към щастието с идеята да помагам на хората да достигнат по-щастлив, по-удовлетворяващ живот с сайта, с други неща, които правят, други събития и всякакви такива неща. Аз ще те питам за събитията, обаче сега като казваш, аз разбирам, че от това, което ми казваш, че аспектите са взаимосвързани. И всъщност, ти в крайна сметка можеш да се развиеш много добре само в един, ако не си развил всичките или следващия половинчатото някъде? Ами, по-скоро няма... толкова са взаимосвързани, че не може да се погледне цялостно, ако липсва развитие в друг аспект. Да кажем, пример с пътешествие, един нали, по... непопулярен пример. Да, човек, който е пътешествал много и се е казал, аз няма да развивам други аспекти, или не, съзнателно не го прави, и е решил да пътешества, вложил по-голяма енергия в живота си от това да пътешества, да опознава света. Ако той не се е развивал от гледна точка на здравето, на финансите, като духовно осъзнаване, той има лимит, освен на пътешествията, които може да прави, и на разбирането и усещането си за тях. Защото
Представи си един пътешественик, обиколил света, който започне след това да се развива духовно и достига до едно напълно усещане и разбиране за света. Ако тръгне да обикаля пак света, ще види по тотално различен начин. И това ще е едно надграждане. Тоест, той може да обиколи света, но усещането му и разбирането му за света поради ограниченото му възприятие и липсата на високо духовно развитие, му е бил някаква граница, някакъв лимит. Също се получава и, нали, с финансите, които ще го ограничат до някъде в пътешествията, в като далечина, продължителност и така нататък. Те, значи, аспектите на живота са всъщност, то живота е едно цяло, аспектите са условно, както ръката. Нали, китката не може сама по себе си да е добре, да, като цялото тяло не е. Абсолютно, като ако го сравняваме, както ти правиш аналогия с човешкото тяло, животът е цялото тяло, различните аспекти са различните части на тялото, които, за да се чувства добре тялото, всяка, нали, всяка една част трябва да е добре цялото. Те трябва да са добре и са взаимосвързани, помагат се една друга, повдигат се една друга или се смъкват една друга. И така. И как се работи по всеки аспект по-отделно? Ами, аз това, което, нали, препоръчвам на хората, е те да си направят. Има едно много популярно упражнение, което се прави от доста консултанти по личностно развитие и така нататък. То се казва колелото на живота или на щастието, нещо подобно, в което различните аспекти са разделени. Аз го правя по малко по-различен начин. Аз го правя чрез малкото графика. И човек може да си определи във всеки един аспект от 1 до 10 до къде е стигнал. За да може така много ясно да види кой аспект му е най-страдащ. Нали? От кой има най-много нужда от развитие. И факт е, че щом е най-слаб този аспект, той ще пречи по един и друг начин на другите. Като има и тук условности, например, пътешествията са малко по, нали, като приоритизиране, са малко по-назад от здравето, отношенията. Тоест има и някаква приоритизация като важност, както има и в тялото, да завърнем на тази аналогия с органите, части на тялото, едни са по-важни от други. Без едни можем, без други не можем. Нали, с аспектите е по същия начин. Начинът на приоритизиране, нали, е различен, като говорим генерално и индивидуално за точно определена ситуация в живота на един човек. Но, например, генерално говоряки, най-важното в живота на един човек са отношенията. Тоест, взаимоотношенията, и аз казвам на хората, ако не знаете кое е най-важно за вас, поставете се в различни ситуации. Да кажем, в една ситуация, в която нямате пари, но сте обградени с близки приятели, които ви обичат, подкрепят, ценят. Вие сте в окръжение на любов, т.е. отношения, развили сте този аспект на отношения. Имате добри взаимоотношения с хората около себе си. И го обърнете. И се представете в една ситуация на високо финансово изобилие, в която имате всички пари, от които имат нужда, но пък отношенията страдат. Нямате близки приятели, не се разбирате с хората около вас, не можете да им вярвате. И така, поставяйки се в тези различни ситуации, хората сами могат да усетят кой аспект, нали, за тях е най-важен. Аз, нали, слагам отношението в първенство, защото мисля, че за всеки един човек, където и да се постави, те са на първо място. И точно тази любов между хората ни кара да се чувстваме възможно най-добри и възможно най-щастливи. Дори да ни липсват, нали, другите. Дори в момент на болест човек е най-щастлив, когато е с близките си, когато те му помагат, когато може да разчита на тях. Това е за мен най-голямото удовлетворение и щастие. Връзката с другите хора. А оттам нататък вече идва и другите аспекти, мисля, че след това, както идва здравето и така нататък. Духовното развитие също е важно. И от гледна човек на духовно развитие, един човек може да развие отношенията си само до някъде, ако той не осъзнава духовната си същност, това, че той не е тялото
и много други неща, които доста хора все още не възприемат за истина и не възприемат, че те са такива. И това също ги ограничава до едно ниво, в което те могат да развиват отношенията си. Тоест разбирането им за света, ако може така да се каже. Да, интересно. Кажи ни сега за събитията. Ами аз, гледайки всички тези аспекти, исках да направя едно събитие, което всъщност да свързва хората. И аз виждах хората, които искат да се развиват, как те се отритват от другите, които не ги разбират. Защото факт е, че една голяма маса от обществото не се интересува от духовно развитие, не се интересува от личностно развитие, или то по-скоро се е свързало като понятие с бизнес развитие, и бяга от самата му същност, която изразява думата, нали, развитие на личността, развитие на характера, развитие на качествата. То е и се изменило пак от този материалистичен свят, в който живеем, така да се каже. И виждах как хората, които се осъзнават и се развиват, осъзнават, че нещо не е наред в нашето общество, как те нямат липсва им подкрепа в семействата. Те започват да търсят нова среда. Досегашните приятели вече нямат толкова допирни точки, с които да общуват, и малко по малко те започват да се чувстват самотни. И затова аз се правя, нали, организирах и семинари във Варна и виждах как нещо, което хората се нуждаят, е общуване. Те, информацията вече е навсякъде. Имат интернет, има книги, нали, те могат да достигнат до самата информация навсякъде. Но това, което липсва, е общуване. Това, което липсва в една лекция, в един семинар, то е общуване между хората. Натам е много статично. И затова се чудих как да измисля нещо, как да стимулирам общуването, да срещам хората, които се развиват, да срещам хората, които се развили в един аспект, пък имат знания и опит и могат да го предадат на друг, който пък няма знания и опит там. И всъщност да споделят едни други опита. И така стигнах до събитието Аспекти на живота, всъщност, което сега организирам веднъж месечно в София и Варна. И то среща точно тези хора с тази цел. Да видят те, защото събитието всъщност те общуват с пет човека по половин час на всеки един от петте аспекта, които са здраве, отношения, финансово изобилие, духовно съзнаване и пътешествия. И така се сменят на половин час с пет различни човека и говорят на тях, говорят на тези теми. И така, всъщност, те общуват и се получава едно подсъзнателно виждане, че всеки един аспект е важен, че всеки един аспект има своето място, че всеки един аспект може да реши на проблем, даден проблем, с който се сблъсква човек. Това събитие го създава точно с тази цел. Да подобряват хората уменията си на общуване също. Заложил съм мисии, с които те, докато общуват всъщност, могат да се самонаблюдават и как общуват. Дали се гледат в очите, какво правят с тялото си. Имат такива мисии, които са много, много интересни. И различни елементи съм заложил, които да помагат освен да това събитие да ги води към личностно развитие и да ги среща с такива хора, да завършат нови приятелства, нови контакти, които са много ценни и са много нужни на хората в момента. Особено на хората, които се развиват, вече и стават малко по-настрани от тази маса в обществото, някакси остават по-самотни. Много е зареждащо, защото усеща се как хората имат нужда от това общуване. Забравили са хората да общуват. Особено в големия град, колкото по-голям е града, толкова някакси хората са по-изолирани и по-отдалечени един от друг. Няма е тази близост, няма е това чувство за общност, за принадлежност. И това събитие е един мой така
импулс да, да го върна тази близост и това чувство за, за, за общност, за принадлежност в хората. Какви отзиви получаваш след събитието? Ами, хората са учудени как всъщност нали, как, как ми е дошла идеята и, и че им действа по такъв начин самото събитие. Защото наистина самия начин на живот кара хората те, те да пренебрегват някои от аспектите на живота. И било така, то има нали, исторически, политически причини за това, но хората дори и преди и сега нямат много време за, за всичките аспекти. Трудно им е да намират време да се развиват всички тези аспекти и за това е, трябва да се разрушават върху един-два, които са най-важни. Затова и осъзнаването, приоритизирането е много важно, защото наистина няма човек време едновременно да развие всички. Затова трябва да избере един, най-много два в един момент и, и трябва да прецени правилно, защото иначе се губи доста време. И чрез мина, чрез, в самото събитие, минавайки всеки един и разговаряйки за, за, за това докъде е стигнал той в него, той достига до едно осъзнаване и той знае къде се намира. Много по-лесно му да определи и сравнение с другите, които също му дават обратна връзка, те докъде стигнали, те какво са направили. Също е много полезно. И така многократно човек може да посещава събитието изобщо без да той се среща с различни хора, говори на различни на теми, които му дават различна информация. И общо взето хората наистина в началото им е трудно да разберат смисъла на самото събитие. Но след минавайки го, преживявайки го, те усещат разликата вече. И, и дори след това ми казват, че, че е известно време след събитието, че вече започват да мислят къде са стигнали в различните аспекти, да, се, да си го анализират и съзнателно, нали, да, да знаят къде да, да продължат да се развиват. Отзивите са добри. Да, но, много интересно. Ние под видеото ще сложим линк към сайта ти, за това, който иска да научи повече, да се включи в някои събития. Който искам, събития, да, може да, се, може да се запознае с събитието. Доста, всичко, доста неща съм написал защо, как, така че има много информация за самото събитие, как то всъщност действа, какво представлява и така нататък. И сега финални думи в нашето видео пътешествие към... Към щастието. Ами, моите финални думи и послания към зрителите може би са наистина да, да не се спират, да се, да се да продължават да се развиват, да излизат от зоната си на комфорт, колкото и да е трудно това, защото след излизането зоната на комфорт се разширява, човек се чувства щастлив, удовлетворен и, и това е може би най-важното. Благодаря, Боян. И аз благодаря за поканата. До нови срещи, драги приятели. Надявам се да ви е било полезно и интересно.